Незаключена стрелка на релсовия път може да е причината за трагедията в Хитрино. Това сочи нова техническа експертиза, изготвена от екип специалисти от Института по железопътна техника в Берлин по поръчка на фирмата. Изчисленията показали, че дори влака да се е движил с по-висока скорост от разрешената, при този вираж на коловозите и броя на вагоните, композицията можела да се обърне, ако скоростта надвиши 111,5 км в час, което не съответства на данните от разследването. и първите пет вагона на композицията през конкретната стрелка без аварийно. Проблема възникнал при преминаването на 6-ти вагон, чието колела тръгнали едновременно по двата коловоза. Дерайлирането е било неизбежно, тъй като стрелката е позволила първите колела на вагона да тръгнат по единия коловоз, а вторите по другия. В резултат на това се е скъсала връзката между 6 и 7 вагон и влака дерайлирал. Цистерната с пропилен не е отговаряла на условията за безопасност и не е трябвало да се движи, пише още в заключението. Конструкцията на този тип цистерни се оценява като опасна поради своята крехкост. За експлуатираните към момента на забраната вагони са дадени предписания за монтиране на допълнителни защитни елементи, които да гарантират тяхната безопасност. В обвинението, което е внесено в Шуменския окръжен съд, е посочено, че товарния влак е навлязъл в гара хитрено с 78 км в час при разрешени 40. Това е довело до дерайлирането на вагоните, изтичането на газ пропилен и последвалата експлозия, която причини смъртта на 7 души. Обвинени за това са машини Димитър Михнев и Радослав Петков. Делото срещу тях се гледа по съкратеното производство. Заседанията ще са на 21. 22 и 30 март и на 16-17 и 19 април. Още 6 дати са определени за месец май.